С какво се такова? Аз тринке. С какво се такова ще ми ги дадеш? Какво е? Ай, вари. Добре де. А тук в офисите какво ще правят? И как тъй не знаеш? Да не на Бойко и на Шиши да дадат внучките да проституират. Добре, бе, ще направя отчет. Да не на Бойко и на Шиши да дадат внучките да проституират тука. Ами, тако стаман по-лесно за теб. Що за мен? Няма тичаш на друго място. Че нали рече да не ходя по проститутки? Те май с Шарлоповите и Кацковите проститутки проституират. И майката са си ебали. Има ли катеричка милиарди изкарва? Къде? Направи отчет. Добре.